Заради епидемията от коронавирус на 24 май няма да има церемония по награждаване. Затова имената на всички отличени са поместени в електронна книга. Предвижда се на по-късен етап, когато обстановката се нормализира, наградите да бъдат връчени официално. Грамота Свети Иван Рилски за директори с принос в развитието на образователното дело в страната и проявена креативност по отношение на организирането на обучението от разстояние в условията на извънредно положение получава Нина Стайкова, директор на средно училище Свети Паисий Хилендарски, Хасково. Почетното отличие грамота Неофит Рилски пък се присъжда на Диана Тенева, главен учител по английски език в средно училище Свети Паисий Хилендарски в Хасково. Боряна Петрова, старши учител в начален етап в основно училище Леко Константинов, Димитровград, директора на езиковата гимназия в Хасково Диан Янев, Алексия Лилянова, старши учител по английски език в професионалната гимназия по селско стопанство и економика Христо Ботев в Свиленград, и Катя Гочева, ръководител направление ИКТ в основно училище Пенчо Славейков, Димитровград. Почетно отличие грамота Неофит Рилски получават и педагогически специалисти, предложени от учителските синдикати. Регионалното управление на образованието в Хасково от своя страна връчва грамоти за екипна работа на 5 училища. Присъждат се и 7 индивидуални отличия на изявени ученици. По повод предстоящия празник, възпитаници и преподаватели от основно училище Свети Климент Охридски публикуваха видеоклип. По този начин те отправят своя поздрав. И пак е пролет, и пак е май. Ден 24. Ден празник. Символ на победата на светлината, заключена между кориците на българската книга. Аз съм българ, че обичам нашите планини зелени. Българин да се наричам, първа радост е за мене. Междувременно от община Хасково обявиха, че по повод празника кмета Станислав Дечев ще връчи отличието ученик на годината. Награждаването ще бъде на 24 май от 10 часа и 30 минути пред паметника на будителите в Хасково. Церемонията ще се проведе при спазване на всички противоепидемични мерки.